Добре дошли на Петец с Зарко! Или по-точно добре дошли на пържено срещу Air Prime-то. Преди да започнем с видеото, не знам дали забелязате нещо различно. Нещо в кадъре, може да го видите. Различен нюанс е. Нещо много лудо, нещо много нестандартно. С нов цвят тениски. Да, изпотих се. Голямо решение беше за мен това да не нося бяла или черна тениска, както във всички останали видеа, но реших днеска да съм малко по така, нали, штур. Вау, crazy. Наскоро си говорихме с един мой приятел за храна. И за това как вече аз едва ям пиле, особено пиле, което е на тиган. Просто ми е супер галното вече, не ми е вкусно. Той ми каза, аз наскоро си взех airfryer и става много сочно и хубаво. Тези от вас, които не знаят какво е airfryer, буквално това е малка машинка, която е буквално не е също като вашата готварска печка. Просто би трябвало да бъде по-така уж здравословно и едновременно това, че самия въздух се циркулира вътре. Да, знам, че ви стана скучно вече. Няма значение. По-здравословен вариант било на пържането, защото не се използва никаква мазнина, а с продуктите, които по принцип бихте изпържили, ставали абсолютно по същия начин. Затова, нека тестваме да видим дали има разлика между airfryерното и пърженото. Всички, аз днес се постарах да купя няколко продукта. Които аз не знам кои са. Точно така, обаче аз знам кои са. И ги ерфрайнах и спържих. През цялото време нямаш право да гледаш храната. Пържени картофи? Да. Лъвли? Ама сега ще видим дали са пържени. Тези ми така усещам, че са по... хрупкави, тези са по-меки, кефкави. А това се случва, когато нещо в фурната не е доизпечено или поне да е не толкова хрупкаво, защото е било фурна, а не пържено. Така че според мен тук са пържените, но чакай да тествам. Усещам леко нещо като олио или просто е вътре мен картофа, не знам. Една съща марка ли са? Абсолютно една. От един и същи пакет. Okay. Този ми е малко по... не знам... по-мек, защото мисля, че тук няма олио. Ще правим просто сега на картофите. Да, мисля, че тук са пържените, тук обикновените. А всъщност те пак са, нали, пържени, но един вид тук няма да има толкова калории. Това ми е последното. Може да отворя? Да. Ами, значи правилно? Да, така е. Нали? Ти откъде знаеш, че е правилно? Лечи си много. Да, лечи си. Просто тук е... ужасно много си личи. Да. В въздушните ни картофи има 185 калории, а в пържените ни картофи има 300 и нещо. Човек, аз мисля, че 185 са повече, бе. Над 100 калории са да. Пържените. Да. Второто е малко по-екстравагантно, нещо, което... Можем да пия вода, видях, че съм служила вода. Ами... след малко, може ли? Добре. Нещо, което много обичаш. Абе, човек, няма обоняние, това е лошо, бе. Аз не съм там вече. Пилешки хапки! Клоус. Човек, еднакви са тука. Към реш човеку на сирене или кашкавала, едно от двете. Ти обичаш такива. Човек, нямам си неделя поема. Какво усещаш? Сега усетих чак кашкавала. Тук са пържени, тук са airfryerите. Е, не може да си толкова добър. О, тук са черни. Много си добър. Ма това ли е? Да! Наистина? Да. Пържените имат 330 калории. За 100 грама? Да. Това е 100 грама. Опа. 5 хапки, хора. И 300 калории. Това е един час на колелото. Въздухопроводните са 170 калории. Това е много голяма разлика. Това са... тук имаме 2, 4, 5. 2, 4, 6. Са 6 и имам още място за 3. Оле, тая математика как
What? Добре, аз наистина, чест... Хора, наистина ви казвам, аз не усетих никаква разлика. Ами... Искаш да си купим? Е, ще го взема от него. Не, може да го ползваме и да го връщаме без да го мия. Тошко бо... Тая вода от чешмата, ле? Да. Не, усети. Представете си, хора, ако не, ако не взимате такива полуфабрикати, ами всъщност искате здравословна храна, мисля, че наистина ще са по... Танцува. Следващото е нещо, което... Да. Следващото нещо беше в пакет с много специален сос. Имай предвид, така че внимавай да не се омажеш. Ето тук е соса. Пълни. А на другата чиния. Е, аз забравих тук къде е. Това е пикантно нещо, бе, мама. Ще видиш. Кафе соса. Ми, мисля, че къри. Не, аз това няма гледам. Това не е по моя стандарт. Когато Зарко тества нещо или пай ревю, ние имаме висок стандарт. Както виждате, дори нямаме и спонсор. Освен днешния спонсор, именно Криптомат. Криптомат е онлайн платформа за купуване или продаване на криптовалути. За тези от вас, които не знаят, може напълно безплатно да си направите профил долу в линка в описанието. И за тези от вас, които задържат 100 евро в определена криптовалута за 30 дена, автоматично на 30-тия ден ще получите 20 евро напълно безплатно в биткоин. Този начин подкрепите ме, когато си направите профил долу в линка в описанието. Криптомат има сравнително ниски такси и няма абсолютно никакви такси за депозиране на пари или изтегляне на вашите пари от Криптомат, след като сте си... решили да си вземете инвестицията. Изтегляйте приложението, тествайте го и когато се чувствате готови, чак тогава инвестирайте. Благодаря на Криптомат, че спонсорира това видео, а сега обратно към... не знам кога я. Пиле! Мисля, че сложи. Това е много вкусно. Какво? Това е 100 пъти по-вкусно. Ама не знам. Дали е от олиото? Значи ако беше от олиото, на мен ще да ми стане едно такова тежко в устата. Между другото, знаеш ли, че сладката част е в началото на езика, а в края на езика е киселата част. Това знаеш ли? Не. Е, всеки ден научаваме нещо ново в канала за Зарко. Човек, ти го изяде, стига вече, казвай. Извинявай. Къде ме е сладко? От другата страна. Тука? А не, всъщност правилно ти да го. Не, пак, извън чинията си. Тук е Airfryer, тук е пържен. Отварям очи. Много си добър, наистина. Какво кола има? 300. 300? Да, защото е с олио, а това без олио е 160 за 100 грам. Готов ли си за следващото? Да. Това наистина е леко люто. 10 от 10 е това, пиле, не се шегувам. Ама това е ерфарното. Усетиш ли разликата? Доста по-хрупкаво е това. Добре, друго? Ама това ми е по-хубаво някакси. Да, именно, ето за това па ревю таз. По-вкусно е. Човек, 100 калории са около 10-15 минут на ходене. Как няма да го избера? Гледнато реално, ние до сега нищо не сме тествали. Аз буквално го взех ерфарът от моя приятел и го взех тук. По никакъв начин ние не сме тествали всъщност да направим здравословна храна без олио. Защото това по никакъв начин не е здравословно. Той стои там. Не можеш малко да потренираш. Обаче, аз съм дошъл да, да правя ревюта. Учиш кръчета, yes! Супер странно е, че къщата не е умирисана на всички тия пържени неща. О, Илана, умирисана, ти просто беше в кухнята. А, окей. Аз другата става го усещах. Това не е вкусно. Това е по-вкусно. И как мога да вече е по-вкусно? Малко по-сочно е така. Разликата е минимална, човек. Наистина не мога да усетя. Нямам никаква идея в момента. Може да отворя очи. За да дам отговор. Добре. Това да забравя какво изядох. Човек, те изглеждат еднакви. Добре, само ще кажа едно. Да. В едното калориите са 150. Другото са 410. Ле, тук ми изглеждат по-изпечени. Тук не толкова и са по... А тук вижте как не са мяткат. Обаче ако са пържени, те ще са по-хрупкави. Аз предпочитам тия. Това е пърженото.
Това е ерфраенето. Първата грешка за мен. Това е ерфраенето? Да. Сериозно? Да. Аз казах, че са по-вкусни. Значи обичаш здравословното. Да, тук е здравословно няма. Аз съм впечатлен, за първ път ям ерфраенето храна. И наистина, доста хора казват, че е еднакво с печката, но има различна циркулация на самия въздух вътре. Самата циркулация на въздуха е просто по-голяма. И може би в Макдоналдс или другите фастфуд ерфрайват пържените картофки. Така ли? Да. А където са намирали един плъх в KFC-то, изпържен плъх. А? Да. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото, абонирайте се и до следващия петък. Пис. Наистина има цял пъх, който е скочил вътре. Блакс, бе! Давай, наистина. Тези ще трябва да водят. Ма те буквално скачат вътре, защото им мирише вкусно. Може да ги изям.